No shit. Здравейте хора, аз съм Фейнт. И това е първи епизод на мини-игри. И днес цъкаме в Mineplex. Днес има рекордно много играчи. Да, пак някой е цъкал с ника. Или може би е волтнато от ника. И вече на 2600 джема, вчера събрах 1800. Да, като цял този профил нямаше джемове. И да, днес ще играем мини-игри. Мене ми се цъка сега Turf Wars, така че да влезнем с Марксмен съм добре. Започваме. Чай малко, не сме много малко. 1, 2, 3, 4. Ние сме 4 на 4 или 4 на 5? Май сме 4 на 5. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 на 4 са. Бати тъпото. Не, 4 на 5 сме? Не, те са повече. Леле, сега ще ме пуснат тук. Те са повече. Фак. Опа, че си построя така. Си го направя дебело да не ми рушкат. Така. Ела. Айде, ела само вижте се какво се случи. Какво, моля? Шит. Аз съм взел в първия кил, супер. Аз съм доста добър на тази игра, вчера си играх цял ден. Сме също така много добър арчер, обаче сме 4 на 5. Даже те са май 6. Не знам, много тъпо се получи. По принцип аз обичам 8 на 8, максимум 16 човека. Нещо май съм и барничен, което ми се струва. Ти ще представяш ли ме кемпиш, бе? Много? За коли пази ти, бе, хора, обяснете ми. Хора, занимавайте се там за трепети. То спично ма нерви. То са хакер, май. Тотален фейл с някакви идиоти игра в момента. И моят тим и другия тим. Ела ми, бе. То внедрение много ме дразни. Шит. Мастих си на кактуса. Верно ли, бе? То си някакъв хакер. Оцели ме. Така, стройте като узи. Чай сега да запушим базата, да не влизат. Така да не влизат. В момент нервът. Сега ще им дава по 2 търфлайни, само те са ни взели доста територии. Си игра с някакви нубове. Стига, бе! Мразя ги тия с мечовете, бе! Вие па запушете базата, бе, насрани. Тъпили сте, какви сте? Аре, бе, лами. Добре, бе, за какво съм с тия тапаци? 3 на... What? 3 на 6. 3 с 6. Напс. Какво? Аре стига, бе, за какво? Защо? Аре, оцелете ме, бе, оцелете ме. Не мога да ме оцелите. Сега ще ги дразня до дупка. Ела ми, бе. Аре, бе. Ева ти тъпата игра. За какво така се получи? Трябваше да ги разпредели сървъра точно. И защо ме пусна точно с тия мабове? Как може внедрен да ме убие с арчер, бе? Гук. Ела, бе. Бе, беше аз не трябва да още на това.
Чай да направим двойно. Не мога минава по кука му. Аре бе! Много мразя така бе, за какво съм с слабаците бе? Ами хъп и се махам тук. Си влезна в друга игра. Бати простотията. Така, дано да ни разпредели правилно поне тази игра. Така. Няма сами утре и тъпо, защото е тъпо. И започваме след малко. Така, може би ще се върна след като започнем.